себе си. И затова се увеличава техния стрес, депресията, затова се получава дисбаланс в целия му организъм. Затова бих препоръчал за такива хора, които нямат време за себе си, да направят едни много три бързи неща, които ще им се отразят дълготрайно. Едното да направят задължително регресия, за да разберат какво трябва да промени в този живот, ако не живее в хармония, разбира се. Другото е официално да скъса всякакви кармични връзки, които пречат на неговото развитие. И третото, един бонус има за всеки, който предпочете да ги направи тези неща. Специална техника за засилване на ендорфините в нашия организъм. Това са